Тижма. А, да направим едно филмче за добре дошли. Yes. Ей, окей. Виж, Мари. Къде са другите? Шаран? А, едно от древните. Тели. Е, другото беше по-тъпо. Е, Смъглър. Смъглър едно. Смъглър пет. Оле, ти смъглър ли порасна ли? О, ето я дивата. Дивке, дивке. Е. Древното. Как се умилква? Дреча? На игра. Що избягаме от тази игра си? То нещо стои тук, като срежа. Ей, дивки, лайла. О, сиви, о, сиво. Аре. Живей, приятелю. Прави това към не ходиш по женки. А, може не смогла. Ти какво са събрали там? Чакат си манджата. Изкачат като хлебарки. Ай, иди манджата им. Точно, то ще бъде манджата. Ти смъглерите са оцелели всичките, видяй. Значи, ма той трябва да е малко по-плашещ. Уф, върк, върк.